Здравейте, металчета! Днес ще ви разкажем за нещо мега древно и яко. Червената църква. Вижте тия тухли на повече от 1400 години. Червената църква оцеляла след земетресения и бури. Тук все още има стенописи и древни рисунки. Това е древен арт-музей. Днес червената църква прилича на сцена за рок-концерт. И ако завали, тичайте към колата. Бай! Не забравяйте да се абонирате за канала. #ILoveThisPlace